култура. Санди генерала од село Крумово. Звънна им президента, иска заем од Васко и Санди патрона. Иска тој няколко милиона, заштото знае, че имате пари колкото 3 камиона. Јаша, Васко, Санди, схемите въртите, хем сте здрави, хем талантливи, имате много яки коли, всички на вас завиждат. Вие си мълчите и устите им затваряте, кучетата лаят, ама хич не хапят, като гладнеят, идват пак при вас. И тогава на тебе не ти дреме, шампионите Васко барона и Санди легендата. Звънна им президента, иска от Васко и Санди назаем няколко милиона, защото знае, че имате пари колкото 3 камиона. Алелейла, алелело, алелейла, лело, алелейла, алелело, алелео. Абе, каквото искат да говорят за вас, евала бе, братя, вървите напред. Гледате си парите, гледате си колите и хич не ви дреме, гледате си живота. Аман, аман, оф, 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 аман, ле-ле-ле-лей, але-ле-ле-ле-ле-лей, лей. Звънна им президента, иска от Васко барона и Санди назаем няколко милиона. Иска той няколко милиона, защото знае, че имате пари колкото 3 камиона.